Здравейте, приятели! Сега сме вечер. Много е топло. Тук в Шумен е просто вкъщи много топло. Сега бих ви казала, че просто сега ще си говорим за детската Евровизия. Да бъде детска планета. Това го пее Крисия Тодорова тази вечер. По първа програма от 8 часа до 10:30 конкурс за детската песен на Евровизията 2014 година, пряко предаване от Малта. От 8 часа до 10:30 всички се надяваме Крисия Тодорова да победи, както и аз и всички останали. Моля ви се, коментирайте и харесвайте тук при мене, който харесва Крисия Тодорова до 8 часа, защото остават само 10-20 минути. Който иска, може да гласува и да каже своето мнение в коментарите. Дали гласува за Крисия или за нейният, ако има даже такъв. Противник. Или за никой. Моля ви, гласувайте в коментарите, както и харесвайте това клипче. Защото аз много се надявам Крисия да победи. Защото всеки един човек може да стане също като Крисия, ако положи много усилия. Сега ще ви кажа и още едно нещо. Ще си говорим за предаванията за Евровизията. По нова ще дават сега ще дават националната лотария до 8 часа, а игрите на глада ще дават. Възпоменание от 8 до 10 до 11. Моля ви се, изберете най-подходящо. Или Евровизията, или игрите на глада. Екшене 2013. Не го пропускайте. Но може в рекламите да гледате другата. Или да питате мама и тати кой е победил в детската Евровизия или какво е станало в игрите на глада. Очаквам кой какво ще избере. Не се срамувайте от мен. Пишете какво ви падне. Много благодаря. Това беше клипчето за предаванията. Както знаете, днеска дах Съдбина Кръстопът, едно повторение по средата програма от 3 часа до 4 нещо. Много благодаря. Довиждане!